Здравейте на всички, аз съм Дани 123 и днес ще ви покажа как да си направите пистна врата. За тази цел ще ни трябва първо един лепкав пистън и каквото си искате купче. Аз ще го направя от железен блок. Също така ще ни трябва и ето тези, това и ето това. И вече може да започваме да снимаме. Не да снимаме, да правиме. Така, тук нареждаме две, едно върху друго. Ето това е това. Това е тук, това е тук, това. Така, това е тук, тук, ето тук. Само така ще направя времето. Така, сетаемето но. И сега започвате от ето тук, купаете и купчета надолу. Извинете за малкото забиване, но просто в момента конвертвам други видеота. Тук слагам айрона. Айрон купчето бе. Ето така. И от другата страна същото. Слагаме другата врата. Опа. Чекайте, ще малко ми заби. Добре, прави се. Сега тъй тук. След това. Ето това, например, слагате ето така, ето така. Ето така. Чакайте, ето тук нещо малко се объркаме. Се объркал. Ето тук слагате. Ето тези цвете и чакайте за малко. Ето тук слагате и стъпите върху часи. Това е. И аз бях Дани 123.